Макар и политик, следващата ми гостинка говори толкова остро и без обиколки, че ни става доста симпатична. Аплодисменти за Таня Дончева. Татьяна Дончева си служи виртуозно, както с тежкия чук на политическите аргументи, така и с нежния лък на цигулката. Здравей, душе. Добре дошла при нас. И... Добре заварил. Честит рожден ден. Благодаря. Ние ме най-изненадаме за тебе. Как се сетим. Да. Ето изненадата за теб. Изненадващо. Сме разбрали, че имаш рожден ден. Честит рожден ден, да ги живе и здраве. Мерси, мерси. Успехи много на предаването. Да си живи и здраве, да се чува гласът, както казва народа. Е, дай Боже. Защо никой до сега не е успял да ти измисли прякор? Не са достатъчно находчиви или има много лица и не могат да измислят нещо, което да ги обхване. Това е готино. Получаваш ли, аз скоро имах рожден ден, миналата седмица, получаваш ли много от такива лицемерни обаждания? Аз си спомням, че си изморих от телефонни разговори на края на деня. Аз мисля, че съм в позиция, в която няма защо да ми се натягат. Но въпреки всичко, телефона ми звъни като централата на, като централна поща. Доста. И три пъти се зарежда. Не става ли малко опасно място политиката? Виж, примерно, Ахмед Доган как се размина на косъм ли, да кажа, на плитка ли, аз не знам. На една боя разстояние. Да. Еми, има Господ, смятам. Има Господ над България, който да предотврати. За сега ни опазва поне от те такива да. Лоши работи. Да, така е. Няма да обсъждаме тази случка, защото е първо мина доста време. Не, става въпрос дали е опасно място. Еми, за хора, които са ключови и участват в самия шахмат, е била винаги опасна. За хора, които пребивават, не. Те така ще си пребивават. Никой няма да разбере. Какви качества трябва да има един политик? Защото ти като кажеш пребивават, не знам, може би за парламента говориш. Не само някои пребивават като министри. Мога да ти посоча министри от предни правителства, дето ще си забравил, че има такива живи хора. Аз го си забравил, за какво си припомням точно сега? Не, няма, въобще няма да обременяваме. Да. Искаш ли пак да си депутат? Въобще, да ти кажа... Какъв? Дали 3 или 13 мандата не намирам разлика? Аз съм гледал такива разни проучвания. Нали, има някакви анализатори политически в България, които, да речем, казват, еди, кой си стоял 4 години в парламента, нито веднъж не взял думата... Някой, примерно, участва в комисии, обаче никога не ходя в тях и така нататък. Какво ги привлича този вид депутати в парламента? Не вярвам да са кюфтетата. Не. Хората са щеславни, смятат, че това е особено важно място. Карат ги да се чувстват значими. Хората да им правят евала, да решават някакви кадрови въпроси. Ако може да уредят децата си, жените си, мъжете си... Къде ги уредят? На някакви служби. Ако можеш междувременно да станеш доктор на науките или пък да си вземеш диплома, като този от кмета от Димитровград, дето станал член на комисията по образование. Кой град, извиняй? Димитровград. Кой? Димитровград. Благодаря. За да станеш член на комисията по образование, да си уреди диплома за висше образование. Това е един от любимите градове в това предаване. Не знам, да знаеш. Не знам. Много славно място. Но има особена тръпка. Значи хората, които разбират от политика и могат да участват, то е мал, знаете. Да си адвокат, не е ли по-хубаво? Ти си... По принцип... За мен е да. Защото когато в един момент си дадох сметка, че не мога да направя нещо съществено. Не това, което най-много виждам в главата си, а нещо съществено и важно, в този момент предпочетох да се отстраня и да се дистанцирам. Адвокатската професия е свободна професия.
дава ти възможност да си организираш нещата. Вярно е, че започването от кота нула е трудно, ама то за всеки бизнес е трудно. И сега бих сериозно се замислила, ако някой иска да ме връща в първи клас, в парламента на, да речем, да, преди... на 3000 лева заплата. Може би няма да ти то допереса. Те не могат да ме привлекат с това. Ако обаче една група хора, които сме разбрали за какво става дума, които смятаме, че имаме талант за политика и можем за 5-8 години да направим съществени неща, бих. Продължавам с едно видео. По какво се познава, че един политик лъже по това, че устните му се движат? И това е отговор на тази загадка. Никой от нашите момичета не е политик, така че решихме да ги разпитаме по темата, без да се притесняваме от манипулации. Вижте какво ни разказаха те и запомнете исторически момент, в който котката проговаря. Фрази, вие сериозно ли ще ме питате? Означава, че президентът е главен ръководист. О, сигурно не съм малко. Над 50. 116. Военно-медицинска републиканска организация. Външно министерство. Не знам накрая какво е О. А в партия. Не знам. Съединението прави силата. Министерски съвет, сигурното. Барак Обама. Вежди Рашидов. Не знам, знам на културата, че е Вежди Рашидов. О, Дянков. Ми звучи ми като цирк. Централен. Исторически. Централна информационна комисия. Понеделник, примерно, защото е първия работен ден и контролира парламента. Въобще те хора не знам дали се контролират. Абсурдно. Омбудсман. Това другото въобще не мога. Анастасия Модер съм е чувала, ама не знам. Сигурно са някакви готини жени. Не знам, някакви кралици. Фамилното. Нямам идея. Не знам. Това е само като Бойко Борисов. Е Борисов. О, господи, не. Това ще ме направи мега по-тъп. Имаш някакъв коментар? Средностатистически българин в млада възраст. Да. Поне са хубави. Да. И си правят маникюр. Това не е ли проблем? Това е, нали, проблем в цялата държава. Това е един модел на поведение, който беше насаден в младите хора последните 20 години. Кой имаш и полза от тази работа? Хората, които не искат България да я бъде и обричат младото й поколение на подобно съществуване без посока, без цел, без постижения, без стремеж да се съизмерват със света. Те искат да избягат навън, както се бяга от проблеми, а не да избягат навън, за да стигнат света по неговите постижения. Смяташ ли, че ти момичета отговарят на тия въпроси по този начин, защото някакси преди да пораснат големи, вече са разбрали, че няма значение дали разбираш или не от да. Политика? Да, да.